От край време се знае, че ако не гори, нито ще свети, нито ще топли. А то горенето не е само от свещи огън, а най-силно е това вътре в нас. То ни тегли и бута и за добро, и за лошо. А българина и при мъка, и при радост все тихичко ще подхване нещо да си припее. И ако се случи да е сред хора, ще му се отвори глас и това, дето е на сърце, ще излезе. И все ще има поне един да разбере, що му е и да каже: душа гори, песен пее. Oh, yeah.